Здравейте в сряда следобед. Вие гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристияна Стефанова, ваша компания в следващия час. Сега ви предлагам да видите и темите ни днес. Във всеки следобед с Криси в сряда ще видите как да запазим младежкото си излъчване и сияния поглед незасегнати от времето. Какви процедури са подходящи за най-деликатната и най-подвижна зона на лицето. Практични съвети за домашна грижа за околоочния контур от козметолога Магдалена Банчева в рубриката Здраве и красота. Настъпи месецът на световната кампания Movember, която провокира всеки мъж да си пусне мустак. Каква е целта на този нестандартен и забавен подход? И как да се насочи вниманието на повече хора към борбата с рака на простатата и други здравословни проблеми на мъжете. Урологът доктор Васил Василев за профилактиката и лечението. Младите изпълнители Прея и Вензи направиха общо парче. Какво провокира любимците на публиката да пеят в дует? Кои са авторите и какво е посланието на песента «Празни приказки»? Вижте в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа. Заповядайте в нашата страница във Facebook. Всеки следобед с Криси, изписано на български език. Мнения, коментари, предложения, всичко това, което искате да ни кажете, добре дошли сте. Пишете ни на нашия имейл адрес всекиследобед@kanal3.bg. Сега продължаваме с рубриката ни Здраве и красота и днес ще обърнем внимание на най-деликатната зона от женското лице, а именно околоочния контур. Това е зоната, която най-често издава възрастта на дамите. Там се появяват първите признаци на старение и първите бръчици. Как и с какви средства да се грижим за деликатната зона, ще разберем от козметолога Магдалена Банчева. Маги, здравей и добре дошла. Здравей, мила Криси, благодаря ти. Много такава подходяща тема за есента, защото голяма част от дамите, от нежния пол, страдаме от суха кожа и особено наистина в околоочния контур. Знам, че кожата там е по-тънка и съответно изисква специфична грижа. Кажи ни повече за това. Ами интересното като професионален факт е, че всъщност кожата в зоната на околоочния контур е 0,4 мм, което всъщност спрямо останалата част на лицето ни е по-малко от една втора. Тоест, останалата част на лицето ни е 2 мм в повечето случаи. Има, разбира се, хора с по-плътна кожа и с по-финна такава, но специално околоочния контур всъщност варира не повече от 0,4 мм. Поради тази причина зоната за околоочния контур не може да задържа големи количества вода в себе си. А всъщност именно в този период на годината, когато често сменяме температурата, в която се намираме, било то съответно в автомобила ни или в домашни условия, отоплението, което ползваме е чисто синтетично, т.е. чрез радиатори, съответно климатици, които допълнително изсушават въздуха и отнемат влага от нашата кожа. А естествен биологичен процес на кожата е да се терморегулира благодарение на изхвърляне на мини количества вода. И именно когато всъщност сме в едно такова затоплено помещение и излезем навън в тези ниски температури, които са сега и които ни предстоят през зимния период, се получава една глобална дехидратация за околоочния контур. Разбира се, това важи и за цялото лице, но тъй като кожата на очите е по-финна, там това се случва в пъти повече от останалата част на лицето ни. Няма как да избегнем това обаче в този сезон особено. Затова трябва да добавим нещо към грижата, която по принцип полагаме за очите, за лицето, за околоочния контур. Да, интересното е всъщност, че тази зона, имайки в предвид колко финна е и невъзможността да задържа влага, е необходимо непрекъснато да полагаме грижи за нея, за да, така както и всяка друга структура, която бихме искали да поддържаме здрава и красива. Съответно, ежедневна е грижата, която трябва да се прилага и за тази зона. Толкова деликатна и нежна. Такива трябва да са и нашите подходи към нея. Основно грижата за околоочния контур трябва да е насочена в посока хидратация и подхранване, особено в тези студени месеци. Като грижата в домашни условия е изключително важна, като най-напред бих споделила, че хигиената е от изключително значение, за да запазим кожата си здрава. Това, което е важно да знаем, че не трябва да обтриваме кожата си силово с памучни тампони, а е желателно да почистваме тази зона с предназначените за целта продукти. Обикновено се предлагат гелови структури или пък двуфазни продукти, които имат за цел да отстранят нечистотиите от кожата или съответно положения през деня грим. Но препоръчваш да са такива измивни гелове, без да се слагат на тампон, на помучен тампон. Или да. На
на памук? Това движение, което се изпълнява при изтриването на грима с памучен тампон, от една страна въздейства върху загуба на еластичността, тъй като разтегляме ежедневно кожата си, а другото, което се случва, е, че могат да попаднат фини власинки в зоната на очите. И определено и офталмолозите твърдят, че това не е най-добрият начин да се грижим за нашето око, тъй като може да предизвикаме дразнение. Въпросът е доколко с тези измидни гелове можем да отстраним в дълбочина, защото на мен ми се струва, че с памучния тампон, като че ли търкайки здраво, всъщност почистваме по-дълбоко кожата. Може би факта е, че все пак на памучния тампон можем да погледнем какво точно сме свалили, това ни води до тази мисъл. Но ако все пак след измиване с измивен продукт или съответно двуфазен такъв, бихме могли да направим едно леко финно преминаване с памучен тампон, само за да си докажем, че зоната е достатъчно чиста. Това, което бих препоръчала, е сутрин и вечер да бъде почиствана зоничката, така както всъщност сме свикнали да обгрижваме и зъбите си. Защото без тази ежедневна хигиена може да допуснем всъщност развитие и на някои инфекциозни моменти, не само за кожата и за околоочния, за самите очи. Но все пак насочени сме конкретно към темата за кожата, затова ще кажа, че в този сезон наистина трудно бихме могли да се справим с грижата за кожата си само в домашни условия. Това, което бих препоръчала, е процедура безиглена мезотерапия. Като звучене безиглена отново ще подчертая, защото няма игли, няма боцкане. Няма боцкане, няма дискомфорт. Напротив, едно изключително приятно и комфортно охлаждащо усещане, което тонизира и подобрява структурата на кожата. Погледа буквално блести след приключване на процедурата, тъй като и зоната около очите е свежа, нямаме тъмни кръгове, подобряваме микроциркулацията на кожата и нейното хранене. Също така интересен факт е, че от скоро, т.е. от една година насам в България се консумира и процедура, която е пилинг за околоочния контур. Нещо, което и аз като професионалист вече 13 години не бях срещала в практиката си. Изключително любопитно ми беше какъв е този специфичен продукт, който може да се постави в тази деликатна зона и да подобри структурата, а не да влоши състоянието ѝ. И то пилинг. Като знаем, че обикновено то е свързан с някакви абразивни частици. Ами в случая всъщност пилинга, който се консумира, е на химична основа. И всъщност интересното за мен беше, че не толкова факта, че дали има гранули или не, те са всъщност дори по-безобидните варианти на пилинги, тези, които имат механично дразнене, т.е. абразиви, а в случая киселина. Киселина, която е достатъчно щадяща за тази деликатна зона и в същото време може да подобри околоочния контур като структура, може да намали видимостта на бръчките около очите, които са се създали или съответно да профилактират тяхното появяване. В нашия естетичен център ползваме тази услуга вече повече от една година. Разбира се, целенасочени сме като консумация в зимния период, защото киселините не са подходящи за летния период, имайки предвид, че не се съвместява добре с слънцето. Може да образуват пигментации, нали? Това е основното опасение. Защитна реакция е пигментацията, така че е съвсем естествена реакция за нашия организъм. Именно преди тази причина се съобразяваме с фактите. Много често подценяваме, между другото, кремовете, тези, които си ползваме в къщи. Да. Различни ли трябва да бъдат за кожата и за околоочния контур? Важно ли е да изберем продукт, който ще отговаря на нуждите само на тази зона? Да, изключително е важно всъщност да погледнем, да обърнем внимание на това, че зоната на околоочния контур няма мастни жлези. Всъщност това може да си даде сметка всеки един притежател, нали, съответно на кожа, която е с по-мазен характер, защото обикновено хората с по-мазна кожа образуват комедони. Това са черните точици, които запълват поречките. А в зоната на околоочния контур никога не се появяват те. Така че фактологично да го докажем, ето го и момента. Но все пак като зона, която е и толкова тънка, всъщност ще споделя, че под двата така слоя на повърхността на кожата, т.е. действително кожата ни се съставя от три слоя. При тази структура на околоочния контур липсва последния слой, а той е изграден изцяло от мастни клетки. И всъщност изключително трудно може да се защити, включително и от студа. Затова много по-бързо се случва състаряването на кожата в тази зона. И факт е, че когато не полагаме старание и то постоянно като грижи, не можем да разчитаме на една добра визия в по-късна възраст. Освен на кремовете, можем да си набавим продукти, които ти ми сподели в нашия предварителен разговор, продукти от аптеката, които да допълнително да хидратират кожата ни. Кои са витамините, от които има нужда околоочния ни контур? Имайки предвид, че липсват липиди или мазнини, както и съответно нуждата от хидратация,
А и факта, че тази кожа е толкова тъничка, задържа и токсини, т.е. свободни радикали, това са вредители за нашата кожа. Най-полезните витамини биха били витамин Е и витамин С, както и витамин А. Но витамин А се ползва в по-специфични случаи. Ще споделя нещо в ефир. Всъщност малко са хората, които са запознати с факта, че ретинола е съставка или чистия витамин А. Е съставка, която не бива да бъде консумирана в период, когато човек иска да се репродуктира, т.е. да забременее при жените конкретно. Защото все пак предмет на внимание не само женската кожа, но и мъжката, затова споделям, че за жените става въпрос. Не бива да се консумира витамин А преди този период, защото има вероятност да се увреди плода. Поради тази причина витамин А или чиста форма ретинол не е желателно да бъде консумирана тогава. Затова и като последна съставка я сложих в грижата за околочния контур. Но във всеки един случай в живота на жената или мъжа, които желаят да се обгрижват зоната на очите, това е една прекрасна съставка, която може да подмлади зоната около очния контур. Витамин С и витамин А няма как да ни навредят. Витамин Е и витамин С, да, а ретинола може да бъде ползван в периодите, в които не желаем да създаваме свое поколение. А всъщност как нанасяме, независимо дали ще изберем витамини или обикновен околоочен контур, знам, че движенията там са изключително важни. Да, често ми задават този въпрос, как точно да обгрижваме зоничката, защото се чуват различни грижи. Това, което бих препоръчала, е третиране на околочната зона с четвърти пръст на ръката, който се води нашия безименен пръст. Двете ръце могат успоредно да обгрижват зоната на околочния контур, като движението трябва да е потупващо. Тоест, ето това изпълнение, което е изключително фино. Защо именно този пръст? Защото той е най-обесилен. Тоест, с него можем да направим най-лек натиск и така не бихме могли да навредим на тъканта. Потупването може да се случва отвън навътре, като от външния ъгъл към вътрешния, коментираме, или отвътре навън. Всъщност посоката не е от толкова голямо значение, когато се случва процеса потупване. Ако съответно желаем да направим друг специфичен способ, а това е поглаждането, е желателно вече да бъде отвън навътре, да продължим над окото и отново... Кръгови движения. Да, кръгови движения около окото. Всъщност този тип поглаждане стимулира кръвообращението на нашата кожа, като вид масажно движение, а потупването стимулира по-лесната пенетрация, поглъщането на продукта от нашата кожа. Друг проблем, който отново е свързан с околочния контур, са тъмните петна. Има ли избавление от тях? Ами да, зависи обаче за кои говорим. Тоест и в двата случая ние имаме избавление от този проблем. Въпросът е в това дали коментираме тъмни кръгове под очите или пигментация, която се е появила в околочния контур, тъй като има разлика. Тъмните кръгове се явяват вследствие на липсата на здраве или пък вътрешна токсикация. Липсата на здраве може да кореспондира и с липсата на сън, тъй като за да можем биологически да живеем един пълноценен живот, ние имаме нуждата от тази физическа почивка. За възрастния човек тя е минимум 6 часа, като съответно може и повече. Желателно да не се надвишава 10, защото тогава пък следват други проблеми с подпухналост в тази зона. За децата този период е 8 часа. Споделям го, защото много деца също са с тъмни кръгове около очите, но това е по-скоро факт на финна кожа и прозиращи се капилярчета и венички. Ако говорим за проблема пигментация в околочната зона, която често се явява и в периода на бременност при дамите, или пък при липсата на обгрижване на кожата и при дамите и при господата, като казвам липса на грижа, става въпрос за липса на слънцезащитни продукти в тази зона, конкретно в зимния период или при хората, които ползват като спорт ски. Тъй като слънцето е изключително дразнещо и въздействащо към състарителни фактори, като дразнител всъщност предизвиква една защитна реакция на нашата кожа и тя създава по-висока пигментация, по-високо отцветяване като цвят, да, на околочния контур и всъщност не се получава равномерно, а именно в варианта петънца. Тези петънца биха могли да бъдат пречистени именно чрез безиглената мезотерапия, тъй като в продуктите за зоната на околочния контур се консумират съставки, които са на базата на витамин С, излечени от естествен продукт, от кората на китайски мандарин, който е с най-висока наситеност на витамин С. И по този начин бихме могли съвсем деликатно, но постепенно и поетапно да премахнем тези петънца. Също така пилинга би могъл да бъде средство за помощ към по-бързо достигане на нашите цели. А вкъщи можем ли да се спасим сами?
трудно, бих казала, защото без намесата и консултацията на професионалист, зоната би могла да бъде дори раздразнена и предизвикан нежелан момент, нежелана реакция. Всъщност всичко, което се ползва на пазара, е офталмологично тествано, специално за околочния контур, не само в професионални среди, т.е. това, което се консумира като процедура в професионалния салон, но и в домашни условия. Така че малко са рисковете, които бихме могли да си нанесем. Но реално дали можем да се спасим от този проблем, по-скоро сами не. Добре, така или иначе стана дума за подпухналите очи, които ако са вследствие на недоспиване, са по-малкия дявол, както се казва, но ако са един постоянен проблем, какво можеш да предложиш ти? Интересното беше, че всъщност съвсем наскоро разбрах една от основните причини за подпухналите очи, тъй като не е свързана чисто с козметична насоченост, а по-скоро с кинезитерапевтична терапевтично въздействие. Става въпрос за подпухнали очи, съпътстващи от симптома болки в врата и раменете. Това, което разбрах съвсем скоро от дерматолога, който работи в нашия естетичен център, е, че при блокирани лимфни канали, съвсем логично звучи, но до момента просто не сме имали така информация за това нещо, които се намират в централната част на врата, точно под окосмената част на главата, може да се предизвика липса на отточност на лицето и по този начин да се получи задържане. Така че една от причините може да е тази, което следва да бъде раздвижен на кръвообращението в зоната на врата и раменете, след което от само себе си тялото ще изчисти. Това, което можем да направим също, са дрениращи процедури. Една от дрениращите процедури, известна на пазара, е бъдещото поколение на LPG технологиите, наречен Icon. И също можем да я консумираме. Добре. Маги, аз много ти благодаря за това, че беше днес при мен. Козметологът от Магдалена Банчева за грижата за околочния контур. Продължаваме след минути с една тема, свързана с господата. Не смените канала и вижте темите, които предстоят до 17. Във всеки следобед с Криси ще видите още. Настъпи месецът на световната кампания Movember, която провокира всеки мъж да си пусне мустак. Каква е целта на този нестандартен и забавен подход? И как да се насочи вниманието на повече хора към борбата с рака на простатата и другите здравословни проблеми на мъжете? Урологът доктор Васил Василев за профилактиката и лечението. Младите изпълнители Прея и Вензи направиха общо парче. Какво провокира любимците на публиката да пеят в дует? Кои са авторите и какво е посланието на песента «Празни приказки»? Вижте в рубриката лица. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа.